Здравейте на всички! Днес ще разгледаме цифров мултицет Erminrich Zink TC05. Това е инструмент с джобен размер, предназначен за решаване на проблеми, свързани с електричеството и електрическите мрежи в широк спектър от области. Той ще ви бъде полезен за проверка на напрежението в контакти и ключове, за диагностика на вериги за наличие на прекъсвания и къси съединения, измерване на съпротивлението на проводници и предпазители. Уредът ще бъде полезен и при автомобилна диагностика за тестване на сензори и на окабеляването, за проверка на напрежението на акумулатори, измерване на съпротивлението в бобини и запалителни системи. Мултиметърът ще бъде полезен при ремонт на електроника, настройка на оборудване и много други дейности. Както можем да забележим, уредът е опакован в много красиви кутии с приятно качество на картона. Нека най-накрая отворим кутията и да видим какво има вътре. Тук имаме самия мултиметър. В комплекта към него има един накрайник, сонда. А също така и международна гаранция. И кратка инструкция за експлоатация. Пълната версия на инструкцията можете да изтеглите от линка или да сканирате QR кода. Искам да отбележа, че този мултиметър има гаранция 5 години за фабрични дефекти, което е много приятно. Моделът Erminrich Zink TC05, въпреки малките си размери, само 17 см дължина, е богат на множество функции. С помощта на функцията TrueRMS ще можете да получавате коректни измервания на променливо напрежение дори при нелинейни товари, благодарение на изчисленията по истинската средноквадратична стойност. С функцията NCV ще можете да определяте наличието на напрежение в проводник или верига без директен контакт с проводници или клеми. Също така ще можете да измервате електрическия капацитет дори на големи кондензатори в разширен диапазон. Инструментът е оборудван с вграден фенер за работа в тъмни помещения и със светлинна и звукова сигнализация. Освен това, той може да измерва температурата на околната среда. Резултатите от измерванията се показват на малък, но лесно четим LCD дисплей. Нека измерим напрежението на 9 волтова батерия. Включваме уреда, свързваме сондата и правим измерването. Уредът ни показва 8,9 и 700 единици напрежение. Искам да добавя, че уредът е лек и стои добре в ръката. Корпусът е здрав и вдъхва усещане за надежност. Уредът изглежда красиво и скъпо. Това е всичко от мен. Благодаря на всички за гледането и до нови срещи!